девета, един бронзов медал от световното първенство, един сребърен медал от европейското. Доволен ли си от това? Един сребърен от световното. О, да, извинявам се, обърнах обратно. Не е фатално. Е, как да не е? Да, има обратно, и един сребърен от световното като... и бронзата. Не, няма... Това не е наистина най-важното. Въпросът е, че наистина, както казах, все още в тези трудни времена, естествено с помощ, продължаваме да устояваме позициите, които сме имали до сега. Дългосрочни планове за напред не мога да кажа, че ще играем на Олимпиада. За сега продължавам. Първото по-отговорно състезание е април месец, европейско първенство, на което смятаме да се представим, нали, добре и като отбор, тъй като е отборно. Има и световно първенство през годината, така че дано да успеем да се подготвим добре. Наистина и да имаме този шанс, който имахме през текущата 2009-та. В смисъл, хората знаят, имат недоверие, че можем да го правим. Надявам се да се представим по начина, по който е редно. Това е важна година 2010-та, с оглед на това, че така е световното е предолимпийска квалификация, ако така мога да кажа. Да, наистина е така, но те първа можем да дадем някакви по-точни и конкретни отговори. Как стоим като отбор е април месец европейско първенство. Надяваме се, че ще имаме добър отбор, наистина, тъй като ще има, може би, и момчета, които ще допълнат мъжкия отбор. Може да има.